Здравейте, потребители, аз съм Megaslord и днес ще разглеждаме Yu-Gi-Oh карти и други от GameShop.bg. Сега нека да започваме. Леко да увеличим, за да започнем бавно. Чуете, хора, че не се вижда мишката. Ще да се чуете, защото мишката ми е така римска. Това е защото батко ми оправяше компютъра. И сега имаме римска мишка. Виждате? Ето. Чуете, че няма друг начин как да го намеря. Чуете да не гледам през дисплея. Ето. Чакайте. Нагоре. Ето първите. И тук има бустерчета. Така, нека да видим нещо друго. За тук няма много интересни. Чакай, че не се вижда мишката. Малемиум пак. Малемиум пак. Бях си поръчал едно. Ето. Ди са Юги. А зад него е огнения Ра. Ето, чуете да покажа огнения Ра. Yu-Gi-Oh! Малемиум пак. Това са едни от... Чай да видим кой може да ни предостави Малемиум пака. Какви карти? Ето ги картите. Мисля, това ли са? Да. Тук виждам... Чуете, къде ще... Ето го. Dark Master Zork. Dark Master Zork. Останалите. Че видя някакво познато име. Друго не виждам. Че да видим. Надолу ако тръгнем. Какво друго може да намерим? Toon World виждам. Ето го. Toon World. Който вече са паднаха на Супер Вики на Митко. Главно това са всички карти, тук може да са паднат супер яките. От Малемиум паковете. А понякога може и да духат супата. Когато първото ни отваряне на Малемиум пакове, както Митко духаше супата тогава, втория път като отваряхме, познайте кой духаше супата. Аз. Че за да видим това какво е тук. What? Окей. Добре. Някакви интересни кутийки. Добре, хора, не знам кой може да покажа. Това са единствени хубави работи, които до сега видяхме. Ако клипа ви харесал, дайте един палец нагоре и се абонирайте за мен, Суперфик, Genesis Gaming, Емил Конрад, двамата и за други. И дайте един палец и до скоро. И си поръчайте от GameShop.
BG Game Shop BG. Вижте. Поръчайте си и ще бъдете щастливи. Само когато си поръчате Yu-Gi-Oh карти, нека сърцето на картите бъде с вас. До скоро.